Вяра Анкова е новият генерален директор на Българската национална телевизия. 21-ият поред шеф на обществената медия е добре познат и утвърден журналист, досегашен директор на дирекция информация в телевизията. Напълно единодушно, с 5 от 5 гласа и при явно гласуване, членовете на СЕМ одобриха Вяра Анкова за поста, определяйки я като най-подготвения и най-перспективния кандидат. От СЕМ застанаха зад предложената от Вяра Анкова концепция за реформа в БНТ. Изслушването на кандидатите и самото гласуване проследи колегата ни Весела Смилец. Състоя се. Имаме избран директор на Българската национална телевизия. Както отдавна медиите говорят, той се нарича Вяра Анкова. Минути преди явното гласуване, членовете на СЕМ обясниха основанията си да изберат Вяра Анкова. Самата тя не присъства на откритото заседание. Това е единственият кандидат, който не е изневерил на националната телевизия с флирт с други медии. Особено ми допадна визията за екипност и диалогичност. На първо място поставям концепцията на госпожа Вяра Анкова. Там най-ясно се вижда за мен един критичен анализ на досегашното състояние и ясна визия за напред. Реформа, и тя не се поколеба да го каже, твърдо, ясно и категорично. И за още 3 кандидати се чуха добри думи. Като сила на подкрепата Люба Колезич зае второто място, а Радослав Чолаков и Светлана Божилова бяха наречени от председателя на медийния регулатор кандидатите с много висока експертиза, но като външни наблюдатели. Георги Лозанов постави пред Вяра Анкова изискването за цялостен анализ на икономическото състояние в БНТ, който да съдържа по думите му и конкретни вини за финансовата криза. Отговорът на бъдещия директор. Ако има грешки, дали са корупционни практики или целесъобразност на решенията, те ще бъдат извадени. И с какво ще започне Вяра Анкова? За вас, както и за мен, ще предстоят много усилия, много работа, много анализи. Телевизията трябва да бъде поставена на един съвременен принцип на работа, а това е бизнес план на действие. Надявам се, че още с първите ни решения ще се види един друг образ на Българската национална телевизия. Доколко новият медиен закон може да прекрати предсрочно мандата на новия генерален директор? Категоричен отговор от Георги Лозанов не дойде. Стана ясно само, че той държи да има нов закон и текстовете му ще бъдат предложени до края на годината.